смисъл просто да стоя. Да, просто цъкаш. Бъди естествен. Бъди себе си, бъди готин, млад, небрежен. Бях чул от какво се вдъхновяваш и аз викам много тъп въпрос, човек. Първият въпрос във въпросника. Да, обаче... Смятай. Почвам! Почвай. Когато видя, че нещо може да се направи много лесно и че мога и аз да го направя. И всъщност трябва да е много важно, което го рисувам, така да е истинско. Като малък много обичах, винаги вземах един лист и го давах на някой от големите и му казах нарисувай ми нещо. Толкова лесно изглежда и толкова бързо и красиво. Да говоря. Ти като пациент пред зъболекаря. Има едно вдъхновение, което аз може да го нарека и ентусиазъм, не толкова вдъхновение. Просто искаш да го правиш и ти. Те, първо правиш, после мислиш какво си направя, аз не правя. Както всичко останало, нещата се развиват без много да ги плануваш. Ама не знам какво да рисувкаме. Можеш малко по-натам трябва да си. Тогава се занимавах с фотография и случайно попаднах в един фотограф, който имаше черна стаичка. Много се изкефих, че всъщност, освен че има къде да спя, цяла вечер имаше и къде да проявяваме филми. Оттам ми дойде идеята, че всъщност мога да направя пространство, в което освен да преспиш, можеш и да твориш. По това време бях в Германия и споделих идеята на един мой професор по графика. Той е от Габрово, между другото, и от съседното село. И ми каза, че има 2 преси за графика, за литография, които академията там е изхвърлила, понеже е решила, че са много стари вече. Дай на цигара, шефе. И той се е възползвал и ги е прибрал с някакъв камион в България. И ми каза, че може да ги взема тези преси за литография. И аз казах, вау, тази идея вече наистина става истинска. И се прибрах в България и почнах директно да търся някакво място, в което да правя резиденция. Впоследствие се оказа, че тези преси всъщност не са при него, а са при неговия братовчет, не са безплатни, а ми струват пари. Това всъщност много ме зарадва мен, защото аз вече бях намерил къща, бях изградил ателие, обаче не трябваше да вкарам вътре тези ужасно тежки и архаични преси. Трябваше да преосмисля малко функцията на ателието и тръгнах в посоката на ситопечата. Наскоро ми се наложи да обобщя изкуството си в едно изречение. И всъщност стигнах до една много проста сентенция, която на мен някак си ме допадна и тя е за малко да прилича на нещо, но напълно достатъчно, за да те убеди в противното. Което е всъщност абсолютно объркан се, нали? Нищо не разбираш. Но все едно ти казах нещо много конкретно. Как да видя животни, аз виждам някакви, може да видя ваза, може да видя човек, може да видя нещо. В следващия момент обаче то не е нито ваза, нито човек, то е абсолютно нещо, което няма логика с света около нас. Какъв артист, човек, аз тук 2/3 от времето мия и пърша. Всичко това правя без пауза за цигара. Ама да, сега се живеем тук. Ама в изкуството може да си го позволиш, може да си правиш каквото си искаш, в крайна сметка. Даже то е най-голямото стъпало. Да направиш нещо и да имаш смелостта да го покажеш. То може да е какво да е една линия, примерно. Може да е толкова много да си сигурен в нея, че да може да я покажеш, защото и си е достатъчна смелост. Даже може и да е нямата смелост пак да правиш нещо. Има някакви хора май рисуват си от тях и не показват нищо. Те по-малко добри ли са от някой, дето показва. Ако ти си убеден в себе си, мнението на хората никога няма значение. Ако не си убеден, има голямо значение. Приятно е да те харесват и да ти харесват нещата и да ти казват, че си добър. Много по-рядко идва коментар от страни, който е градивен
Обаче това са всъщност нещата, които после те замислят малко, защото позитивните са, то е нормално, какво да кажеш някой ти каже страхотно. Да. Мерси, нали, обаче нищо по въпроса. Яна е този човек. Сега съм направил нещо, тя ще го види това и ще каже, тези белите точки какви са. Аз ги знам тези белите точки, знам го този дефект. Обаче тя веднага ще го каже какви са тези бели точки. И аз трябва да я обясня, нали, иначе не трябва да се обяснявам на никой. Тези бели точки са дефект, да. Те са всъщност не добре разбъркана синя боя и белия пигмент не се е разтворил добре, той остава на прах вътре и излиза като някакъв шум. Много хората рисуват някакво платно, то незавършено изглежда страхотно, обаче той трябва да го завърши, за да го покаже. И той вече го прецаква, нали? Защото почва да го изправя, да го чопка, линийки да ги изчиства. И то накрая изглежда едно такова измъчено. Нали? В началото изглежда много по-добре. И тая смелост ти трябва. Те малките неща, които рисувам, може да не означават нищо. В следващия момент те са един голям извор на това, което търся. И това също ме определя. Това ми дава пък хляб да повярвам, че има смисъл просто да се рисувам. Има смисъл просто да си правя някакви бързи скици. Просто да си драскам, просто да си ги събирам в един кашон. Може би някой ден ще намеря някакъв друг начин да ги преоткрия. Какво значи джингиби? Джингиби всъщност е... Джингиби ми викаше дядо ми. Джингиби на турски, доколкото знам, означава неспирен дух. По някакъв начин ми харесва. Иначе дядо ми казваше така. Джингиби като символ, нали, на някой, който не се спира, постоянно прави нещо. По някакъв начин ми хареса, препознах се в това нещо.